Здравейте хора, днес пак ще снимаме на Майнкрафт. Целявам с гангстера и Дарейпър, но те ги нямам. Между другото не снимах, но направих Iron, експортвах на мина и някой не беше обрал нещата. Да, но между другото, ако аз реших да го снимам, но как да го кажа? Чакайте малко. Аз реших да го снимам, но... Аз реших да го снимам, но... Как да го кажа? То беше без звук. Още не го бях правил. Аз съм го бил направил. Звука се включва с F1. И... На кой ли да се сети? Аз навсякъде чувърках из фрапса. Навсякъде четох из фрапса. Тем подобни. Гледах даже 5-6 клипчета как си оправя фрапса, защото вече наистина бях много шокиран, че мога да си оправя тъпия фрапс. Преди без проблем ще правях, кога исках само да си виждам FPS. Без нищо. И видях там, че съм си го наглас. И от един път изведнъж, по-скоро, се очудих. Аз да видам. Видях, гледам, F1 ми е звука. И после се загледах в едни мои други клипчета, където бях правил на без звук. Тогава бях цъкал пак F1 и тогава се включва звука. Изключих F1-то и аз става виста, направих още едно така 3 секунда бързо клипче. И видях, че не е от мен, а от фрапса. От настройките. Ура, най-накрая направихме и така да снимаме. Гангстера ще се появи малко по-късно. Texture пака и сървъра... Чакайте малко сега. Чакайте. Texture пака и сървъра са описани в първия ми клип, където пак аз не се чувам, защото много преди си бърника в фрапса, аз не се чувам. Само гангстера и Дарейпър се чуват. Малко гадно, но ако искате го гледайте. Ако искате да. Знам се и това клип да ви хареса. Няма да спирам поредицата. Гангстера. Сигурно това клипче ще го качвам и ще снимам, но малко вероятно, защото ще ми лагва много, ама повярвайте много. Няма да искате да гледате човек, който да завърта мишката. Надявам се, че ще оправям проблема, така, защото пак не ми се снима самичък на много. Да, защото пак не ми се снима изобщо самичък. Знам дали защо го направих това клипче. Мисля да не е толкова дълго. Ох, майко. Както казах, бяха ни обрали, взели са ни айрана. Аз сложих на всичко привет. Защото съм як. Ами, че малко да им оставя пършолки на тях. Защото те ще умрат от глад. Съжалявам, ако се чува малко тихо, ама. Чакайте. А така. Ами, знам, че се слуша сега компютъра как работи мишката и клавиатурата, но няма по-добро решение. Добре, стига с тия глупости. Да започваме. Аз седнал ли съм хоума? Да, майче. Да. Започваме да експортваме. Това майче не го казах в предишния клип. Първоначално, ако ви се е чул Майнград или Майнкрафт, съм казал Майнкрафт. Просто това ми, защото микрофона ми е пип. Много тъп. И оправих го. Сега гангстера, Дарейпър не знам дали ще влезе. Но гангстера на 100 ще влезе. И за лагът до някъде не е почти целият лаг от мен. Само знайте, защото предишния път, като не снимах много лаг, доста лаг имаше в сервера. Не знам, ако
Не ми се мени сървър са. Точно, защото ние преди бяхме играем в един сървър, минат се 3 дена, обрали се нещо такова. Дори да не се 3 дена, така не са ни обрали даже. И умръзва ни сървъра и... Как да ви го кажа, изчезваме от него, повече не го играем. Аз имам много сървъри записани в сървърите на Майнкрафт, но кой ли ги поглежда? Сървър бяхме много доволни, ама доволения с гангстера. Не знаехме... тук майче няма наказание за гриф. Дано. Мамка. Абе. Има рез. Най-гадния ми враг. Ами, сега какво ще правим? Ще експортваме, ама много ще... Аз ще отида в мината. Чакай само да убия. Порки. Така. Чакаме. Отиваме. В мината само си оставим. Да. Това е пилния. Омага, така, ще взема само меча, кирка и лопата. Това е нищо. Една табелка ще вземем. И колко? 5 пържолки. Ами, сега ще ходим, само да си направим торчове. Пръчки тук. 6 пържоли. Торчове тук. Чакайте малко само. Ще взема... Ето и дърво ще взема. И да отиваме в мината. И кога намери да се стъмни? Или го направиха там чемковете малко бавно ми зареждат, но това на нас не ни пречи. На тук няма да отивам, защото съм бил. Ще там, където на първия клип Дарибър срещна тъпата вещица. Аз се много надявах да се слушам, но не можах. Тук, тук си спомням. Тук ми свършиха торчовете. Чакай да взема R, аз тук нямах кирка тогава. Да, най-добрата комбинация. Майка. Не! Криптър! Добре, как ме убиха, бе? Майко! Добре, какво се бавят с този тъп хом, бе? Но целият сървър лагва на мене. Майка му да еба, бе. Значи, толкова тъпи. Добре, бе, What? Какво става тук, бе? Добре, бе. Как? Добре, сигурно съм бил на малко сърца. Едното, първата причина. Втората, не знам каква е, ама ако не си видяете там, направо ще псувам по сървъра. Честно. Добре, бе. Колко сърца бяхте? Колко сърца бяхте? Да, ще това са ми итемите. Аз съм доволен. Но... И скелета са се изнесли от тук като под прикритие. Майко... Много ме яд. Как ми... Може да съм бил на малко сърца. Първата причина. Втората причина.
че може... Не знам, нямам втора причина. Ама, аз не, ще видя, като го изгледам видеото, ще видя на колко сърца съм бил и не знам как са ме убили, ама... Ако съм бил на пълни сърца и просто така са ме убили, ще псувам в целия сървър. И ще ме гагнат и после... сега не казвам, преди не бях още почнал с ним, даже не си бях съставил канал. Кога ме гагнах, кога правих едни неща там. Е това, което си може би си мислите. Аз ще ви кажа. Сега там написах на 2 табелки. Гагнат съм. Пълна се откагнете ме. И ме откагнах. Просих да ме откагнат. Тъй като беше това много тъпо. Но сега тази тема е излишна. О, майко! Как съм ги изпуснал? Въглеща, не знам защо не събирам. Просто не съм минал кеф. Ева така. Така. Малко въглеща ще съберем. Колкото за 3 левел. 4. Колкото да си направим торчове. Само да ви кажа, че в сървърите има една поговорка на Майнкрафт. И го спазвайте, когато сте в мина. Никога не копай под краката си или над главата си, ако не си сигурен. Защото тази поговорка се оказа вярна, бе. Правим, че аз копая си под краката. Копа надолу. Опа! Мечка изведнъж. Лава. После копая над себе си. Кой да види лавата? И пак мечка. Лава. Спазвайте поговорката. Знам го от общ опит. Чакайте сега да сложа айрана да се пече. Буп. 6 камък. Не знам за какво са. Задължително е да си имаш в себе си дърво. Така. Ева. Майко. Добре, вижте колко. Майко, направо нямам думи. Майко. Това е обикновения пак, не знам ли по толкова сърца ти взима, ама определено е много подразнещо. Абе, хайде, Спарта. Не. Няма спря труда. Айде. Айде. Ще излезем този път. Хай няма. И какво да правим, нещо няма. И това мисля да е за епизода.